Ай, пак. Пак ще духате. Ай, после и фойерверките. Айде духайте се, Христо, духайте. Айде. Браво! Браво! Айде ще се и фойерверките, обаче ще запазят. Да ги палим ли са фойерверки? Айде. Айде пали фойерверки. Свещите, да запалим. Няма да духати. Сега си пожелайте нещо. И тогава ще Пазете се сега да ни изгорим някого. Не дей бута, Владко. Остави се да ви снимат, айде оседнете се. Настрани, читай ги. Ти пък точно тъй. Спокойно, спокойно, не рикайте. Не бутай. Ай, духа е Христо, твоята торта. Браво! Айде, готово.